Здравейте, колеги! Казвам се Наско, вече се представих и днес ще си говорим за две много интересни теми. Следишни членове, namespace-и и втората темичка ще е за exception-и. По молба на някой от вас, предлагам сега да погледнем конструктор чейнинга от миналия път, понеже е малко по-особен. Дайте да си направим един нов проект и барабак с него да разгледаме всичко, което взехме. А да, ще ме търпите, защото ме е много бавен лаптопа, така че се гответе за много чакане понякога. Да правим си open project. И да кажем, искаме да имитираме някакъв, да моделираме, е правилната дума, някакъв лаптоп шоп, подобно на домашното. Така, първото нещо, което ще направим на нов проект, е да зачистим излишните работи, т.е. излишните юзинги, които няма да използваме, да си преименуваме програмката на нещо по-културно, като например лаптоп, System, Mail. Чакаме, затриваме и почваме. Кой има в един лаптоп шоп? Ами, лаптопи. Що има лаптопи, това значи да си направим един клас лаптоп. Отново закриваме излишните работи. Какво ще има в този клас? На първо време ще го направим да е публичен. Аз седна, че така не става писането. Този клас ще е публичен. Зумвам да се вижда. И какво има един лаптоп? Подсказвайте, защото много не си спомням какво имаше в домашното. Модел. Добре, модел. Генерираме си автоматично property. Какво беше property? Property-то е един рапър около поле, който действа като access modifier. Той лимитира неговото разкриване пред света. Въпрос? Може ли пропъртито и полето да имат различен тип? Примерно пропъртито да бъде string, полето да бъде един. Въпросът беше, може ли пропъртито и полето да имат различен тип? Ами може, нищо не ти пречи да имаш един, някое число да го пазиш в пропърти string. И като го гетнеш, да го върнеш парсинг, примерно, ама няма логика. Ти така, едва ли не... Логиката е примерно, ако си вземеш, ако искаш да пазиш самото число в стринга... А какво искаш да върнеш, ако не самото число? Искаш да обработиш и да примерно да тримниш цялата стойност и да връщаш само число. Да, това е, да, нормално. Да кажем, тук имаме някакъв стринг. Да кажем текст и като го гетнем да върнем това this.text.trim. Това ли предлагаш? Да. Нормално, няма никакъв проблем, само че кой ми се кара, да, тук ми трябва да е, трябва да е стринг. Няма проблем. Гетъра разкрива при цвета това, което класа прецени за нужно. Не е нужно да разкрие точните данни. Не можем да върнем един нъл тук. И съобразно някоя логика, това може да е окей. Okay. Добре, да му върнем много, според мен никога не е окей. Okay. Обаче тримване, някоя колекция от, ако я пазим като лист, да му я върнем като INumerable, това е окей, okay. Да, няма проблем. Добре, нека си направим другите пропъртита, не знаете това, проп, тап, тап и се генерира автоматично. И какво казахме? Искаме един стринг, който ще пази модела. Друг? Добре, цена. Ще пазим decimal или някакъв double. Price. Друго. Марка, как виж? Make. Да, brand по-скоро. Make е малко такова British English. Make е за коли. Да, make е също за коли се използва. Нека го изкараме по-горе. И айде нещо последно. Да кажем... Да, батерия. Обаче батерия трябва да направим втори клас за нея. Който по-късно ще погледнем какво съдържа. Добре. Написахме всички неща, които съдържа нашия клас. Какво остана? Въпросът
Да. Как генерира автоматично? Автоматично пишеш проб и пишеш тап-тап. Не. Гласа. Ами, нещо, което не го познава, натискаш, отиваш до него, натискаш Ctrl, точка и ти излиза един поп-ап. Ето, като избираш да ти се генерира автоматично клас батери. С Ctrl точка общо, след това стават повечето неща в Visual Studio. И Ctrl Space, може да се го направите. Време на Ctrl Space, да. Като имаме property battery, което съвпада с името на класа battery, това няма никакъв проблем. Това е типа, а това е име. Компилатора прави разлика. Сега за вас може да е проблемно, ако го четете на Notepad++, където няма различно оцветяване. Обаче, при положение, че Visual Studio го ви оцветява в светло-синьо, не мисля, че има проблем. Даже си честа практика. Та не, няма проблем. Бързи отговор. То остана да се направим конструктора. Конструктора какво беше? На конструктора този метод, който се извиква, когато ние кажем new лаптоп в случая. Той построява нашия обект. Присвоява на и тези негови пропъртита някакви стойности. Та нека се направим конструктор, лаптоп. Неговата сигнатура винаги е public или някакъв друг access modifier и името на класа. Няма void, няма нищо друго. Компилаторът си знае, че това значи конструктор. И нашия конструктор какво ще приема? И нека приема модел и прайс за сега. Нищо друго. И когато приема тия аргументи, ние трябва да ги сетнем на въпросните пропъртита. Как става това? Всички пропъртита на инстанционни класове се достъпват с this, ключовата думичка, точка и пропъртито. И присвояваме това, което сме получили в конструктора. Сега, ние може да изпуснем това this, няма никакъв проблем. Компилаторът е достатъчно умен да прерови съдържанието на този клас и да намери променливата модел, в случая пропъртито. Обаче това е лоша практика. Ако ще достъпваме някакви полета, членове изобщо, да не са полета, които се отнасят за текущата инстанция на класа, винаги пишем ключовата думичка this. Ако ни пишем this, се подразбира, че става дума за статично property или член, в принцип. Да. Защо решава, ако ми го подчертава и казва, че е redundant? Не ви трябва. Да, не, абсурд. Няма как да е redundant, това си е отче наш. Да въпутнат сутрин, this винаги трябва да се пише. Нека шарпара, не знам, защото как ми подсказва. Както и да е. Нещо друго е. Едва ли е това. Присвояваме и price. И дайте да направим малко валидации. Какво беше валидацията? Ами, валидациите гарантират, че нашия клас ще бъде изряден. Тоест няма да ни бутнат стойност, но няма да ни бутнат за цена минус 5. И после като го използваме, я слушам, чакай сега за какво гърми. И не защо гърми, а защо поведението му не е адекватно. За тази цел, как се прави валидация? Айде вие кажете. Къде става там? В конструктора? Точно така, в сетъра. Искаме да кажем модела, винаги да е някакъв стринг по-голям, с дължина по-голяма от 3, естествено да не е 0, т.е. да не е празно. За тази цел обаче, за да извършим валидация, това автоматично property вече няма да е автоматично и ще трябва да по-да си направим и тук горе. Точно така, едно поле. Полето обикновено се пишат с малки букви, докато property-та винаги са с голяма. Getter какво прави? Ами getter е автоматичен метод, така че ако някой каже отвънка, нека се направим с един лаптоп. Да кажем Asus нов лаптоп, така че някой ако каже Asus.price да му върне цената. А когато каже Asus.price и присвои нещо, това на кой метод се делегира? Точно така. Делегира се на сетъра. В Java това е... Ай, няма да правим Java, имаме специална лекция. Абе, там нямаме автоматични пропъртита. Трябва да пишем getModel и getPrice, и setPrice, два отделни метода. И е много дървено. Та тук връщаме полето. То нямаме модел. Да. А в сетър сетваме стойността. Като тук ключовата думичка value има специално значение,
Щом се намира в сетър, разбираме, че тя е резервирана и означава това, което ни е подадено като стойност за присвояване. И валидацията става кога? След или преди присвояването? Естествено, че преди. Какво казваме тук? Ами, ако, знаете ли готово метод string is null event и подаваме value. Този метод се намира в класа string, ако един F12 може да го разгледаме, ама нямаме толкова време според мен, и връща true, ако подадения му string е null или е празен string, т.е. само две кавички, и връща true и false, ако не е. Та нас се интересува дали е. И ако е, да? Условието в домашното беше, ако е MC, ако е... Това е условието, може би по-различно. Просто преговаряме в момента. Аз не се опитвам да ви реша цялата задача. Не, става въпрос, че беше малко по-трики там. Нали? По-трики как? Да. И става въпрос, че може да бъде нул, нали, смисъл има някакви, които са незадължителни, но не може да бъде MC. Ми тогава в такъв случай просто проверявам дали е null. Това е другия вариант. Обаче обикновено нито null е оферта, ако искаме да пазим някакви данни, нито просто празен string. Така че този метод проверява едновременно дали е null или empty. Да приемем, че това е условието. И ако е null или empty, какво правим? Хвърляме exception. Защо exception? За да се прекрати изпълнението на програмата, понеже това е някакъв необичайен случай и ние не искаме null или празен string да се записва като стойност в нашата променлива. Тоест класа пази себе си от лоши данни, едва ли не. И този exception, обаче какъв е exception? Точно така. Трябва да се подбира най-подходящия exception. Обаче трябва да инкодним using system, понеже там се намират exception-ите. Впрочем, юзингите е добра практика да се слагат вътре в namespace-а. Namespace ще вземем след малко какво е. Мисълта ми е да не е тук отвън. Но и оттам ще стигнем. Та най-подходящия случай, в случая да кажем argument null exception. И казваме name, то не name, model cannot be null or empty. Обаче искаме да валидираме и дължината на стринга да е по-голяма от 3 символа. В такъв случай какво правим? Value length по-малко ли от 3 символа? И ако е по-малко от 3 символа, какъв exception ще правим? Out of index out of range exception, ама argument всъщност. Argument out of range exception. И какво пишем? Описателно съобщение model length cannot be или по-скоро must be greater than must be less. Не, между другото много е важно да има описателно съобщение, защото не знам колко от вас са ровили в open source code, там няма описателно съобщение, няма документация, има само мерки. Не, има и хубави open source проекти. Да, както и да. И това е валидацията. Нека направим... няма да се занимаваме с цени такива работи, понеже имаме лекция, но по същия аналогичен начин ще стане валидацията за цена. Там просто трябва да валидираме дали не е по-малко от 0. Всичко останало е валидно. Та, другия... защо изобщо засегнахме домашното? Хората питаха за чейнинг на конструктори. Нека направим. Чейнинга на конструктори какво представлява? Ами това е, ако имаме няколко конструктора в нашия клас, нали сте виждали, например, ако създадете обект от тип DateTime, в единия случай може да подадете само милисекунди, в втория случай може да подадете час, дата, ден, в третия случай може да не подадете и нищо. Еми, може това е, защото има няколко конструктора отдолу, класа DateTime. По същия начин можем и ние да си направим няколко конструктора. Единственото условие, когато имаме няколко конструктора е, параметрите на тия конструктори да са на различен брой. Защото ако има еднакъв брой, компилатора няма да знае за кой конструктор става въпрос. И да кажем, искаме да приемем модел double price
бранд. И какво ще имахме? Да, и батерия. Добре. И тук какво правим? Ами, можем да кажем this model up равна model, this price равна price, this brand равна brand. Защо да присвоим всичко, което сме получили. Обаче, ако не сте се усетили, в момента повтаряме код. Това, което тук сме го написали, го има и в горния конструктор. Еми, точно тук идва конструктор чейнинга. А именно как може да си спестим това повтаряне на код и да преизползваме вече един готов. Как става? Ами пишем веднага след като свърши сигнатурата на нашия конструктор две точки. Обикновено се слага на долния ред. И пишем две точки this и в скоби компилата IntelliSense Lumen веднага подсказва, че имаме един от два overload-а. Единият overload се отнася за първия конструктор, а втория за този. Няма логика да подадем на този, така че подаваме на първия конструктор какво? Model и price. Сега подаваме аргументи на друг метод. В случая обаче двата метода с едно и също име просто приемат различен брой параметри. Колко от вас знаят какво е overloading на методи? Просто страшно име, нищо особено не е. Overloading-а означава метод с едно и също име да приема различен брой параметри. Именно от това се възползваме в момента. Няколко конструктора и преизползваме кода от този. В случая два ряда преизползваме не е болка за умиране, ако ги оставим тук. Обаче представете си има 15 пропъртите ми, бая код ще си спестим, 15 ряда. Е това е общо взето. И ако се върнем в тук, да кажем лаптоп, Asus е new лаптоп и дадем скобата, виждаме два overload-а на лаптоп конструктора. Да приема само model и price и да приема model, price, brand и батария. И може да си направим един тук такъв модел Asus. Цена 40. И се създаде. Естествено, може да се направи друг. Lenovo. С другия конструктор. Айде моя. С цена втора ръка. Бранд. Малко се повтаря. И батерия. Е, добре, тук сега не сме си направили клас батерия. И ето това е смисъла. Ако някога не се налага да създаваме обект с по-малко параметри, и ми правим си конструктор, който приема по-малко данни. Ако обаче се налага да използваме, ни трябва повече данни да вкараме, и ми наливаме си ги в конструктор, който приема повече параметри. И чрез конструктор чейнинга си спестяваме код и преизползваме вече написан такъв. Да, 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 така не мисля. Да. Единият вариант е да си остане това тук, а от горния да извикаме другия. И да подадем model, price и някакви дефолтни стойности за бранд. Да кажем, какъв бранд? Може да е просто лаптоп. Да. Дефолтните стойности може ли да са нул или не? Може да са нул, ама обикновено не е много. Всъщност зависи, може да са нал, защото в базата данни много пропъртите не са задължителни, много колони не са задължителни. И обикновено ги оставяме нал. Едно на ръка да не са хаби повече памет. И просто не е редно да слагаме празен стринг там, където юзера не е въвел нещо. И затова се оставя нал. Така че зависи от ситуацията. Ето тук мога да остана нал, няма батерия. Добре въпрос? Да. Да, другия вариант е... Използват named arguments, това добра тактика или елекешен?
как така се казва? Именовани аргументи се използват. Не именовани. Именовани. Тоест да изгласяваме дефолтни стойност още в конструктора по, да кажем, следния начин. Това ли предлагаш? Само че правим две точки без стринго пред. Това няма как да стане. В конструктора си му даваме дефолтна стойност към нъл. После, когато генерираме нов лаптоп, в скобите, му задаваме бранд две точки и стринг. Сетих се, това е един от, да, това е от захарния синтаксис на C-Sharp. Предлагаш да направим, само зум, лаптоп, как ми изчезват моделите точно сега, нов лаптоп. И тук какво беше? Първо, така прави с това ли? Да. Това едва ли се ползва толкова често. По-скоро можем да направим и така. И тук да си изброим, да, ма нямаме празен конструктор, няма стане. Да. Еми да, тук мога да кажем price, две точки, 1200. Name, две точки, del, latitude. Така с един конструктор може да се мина, нали? Ако има дефолтни стойности за незадължителните полета, само с един конструктор може. Не мисля, че може да се мина конструктор, защото... И останалите ще има дефолтна стойност 0, които е optional. Така, може само да е optional. Да, обаче... Дори не е нужно да ги зикаш, както се... Според мен това не е удобно. Това, в принцип, съм го виждал само веднъж, то по време на лекцията. Не мисля, че се ползва чак толкова. Къде-къде по-удобно е да се зададат няколко конструктора и да си извикаш този, който ти трябва, а не всеки път да изреждаш и тука. Но то не е нужно да ги викаш с имена, ти може просто както са подредени конструктора да ги викаш, просто общо трябва да се накрая. Да, това е други вариант. Колегата пита за именоване. Именоването значи да включиш името, две точки, стоимостта. Другия вариант е, optional. Не може да прескочиш и много. Добре, много изпадаме тук в подробности. Идеята беше да преговорим накратко как да се направи един клас, как той да пази своите данни, как да ги експозва към външния свят и да ги пази чрез ексепшени. Впрочем, ето касетърите, ако няма да се барат отвънка, може да ги направим private. Нали знаете Наков какво ви каза? Всичко го правим private до момента, когато ни потрябва извън този клас. Т.е. дигаме access level-а с едно ниво нагоре. Но до този момент всичко може да се правим private. И затова правим сетването private. Някой погрешка отвънка, в скоби самите ние или нашите съотборници, да ни сетнат нещо, което не трябва да бъде сетвано извън този клас. Най-малкото, ако сетнем отвънка, пропускаме и тази валидация. Добре. Въпроси относно това, смятам да почвам с лекцията, защото не са много дълги, обаче две теми. Това ще го спрем.